Седнете удобно, без кръстени ръце и крака и сега поемете дълбоко дъх. Представете си, че вие и столът, на който сте седнали, сте едно цяло. Вашата енергия на молекулярно ниво е едно цяло. Вашите молекули, тези на стола или леглото, на което сте легнали, проникват една в друга. Сега си представете, че сте ставате едно с всичко, което съществува в стаята ви. Разширявате се и ставате едно с всичко, което ви заобикаля. Сградата, където живеете, града, където живеете, държавата. И сега ставате едно с цялата земя. Заедно и едно цяло сте с моретата, океаните, реките и всички същества и всяка нация от планетата. Представете си, че вие и Земята сте едно, че вие и Вселената, планетите, галактиките сте едно цяло. Представи си, че си едно цяло от целия свят. И от перлената, красива изкряща светлина, която ни отвежда в седмо ниво на съществуване. Поеми дълбоко дъх и стани част от тази божествена светлина и енергия. Наслади се на мира, спокойствието и безусловната любов на това място. Това е едно пътуване навътре към себе си, към нашата душа, към нашата аура и към сърцето ни. Това е едно пътуване към нашите молекули и субатомни частици на нашето тяло. Преди да заспиш, кажи на глас или на ум: благодаря за всички благословии и чудеса от днешния ден. Благодаря за всяка финансова възможност, осъзната или неосъзната. Енергията на благодарността отваря вратата за още повече и то с лекота и хармония. Освобождаване. Освобождавам се от всичко ненужно и от негативните нагласи. Когато умът и животът ни се изчистят от негативното и излишното, паричният поток намира пътя си. Настройка с намерение. Готов съм да се събудя като магнит за изобилие, възможности, яснота и хармония. Съзнанието обича яснота, а парите обичат действие, не просто желание. Когато това е зададено, реалността се подрежда по най-добрия и висш начин. Потвърждение на стойността. Кажете си на ум или на глас: аз съм ценен. Моята енергия, знания, действия и присъствия носят стойност и пари. Парите идват там, където има вътрешна увереност. Когато се виждаш като ценен, светът и парите започват да те виждат така. Високата самооценка е чистотата, на която парите откликват. Визуализация на финансово пробуждане. Представи си как виждаш утрото и то те събужда с нова парична възможност. Усмихваш се и я приемаш. Представяш си как се събуждаш с известие за получени пари, нов клиент или възможност. Усмихни се, почувствай радостта, сякаш вече се е случило. Програмирай съня си с визията за успех. Мозъкът ще последва. Преди сън не просто мечтаеш, програмираш, проектираш бъдещето си. Този момент е магичен. Съзнанието заспива, но подсъзнанието отваря вратата за нова действителност. А сега дишай дълбоко, мини със своята енергия през главата към краката, свържи се с майката земя и издърпа енергия от ядрото на майката земя
и запази спокойствието, увереността, вярата, че ти си магнит за изобилие. За теб всичко е възможно. И сега ви пожелавам лека нощ.